Здравейте и с прогнозата за времето. Днес на по-голямата част от страната облачността ще бъде разкъсана. След пладне обаче ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места в Южна България ще превали и прегърми. Вятърът от север-северо-исток ще се усили и с него ще започне да прониква по-хладен въздух. Днес максималните температури ще са в интервала между 20 и 25 градуса. В района на София очакваме да бъде около 20 градуса, а налягането остава близко до средното за месеца. В планинските райони ще е предимно облачно. Валежи от дъжд има в следобедните часове, придружени от гръмотевици и усилване на вятъра. Над по-голямата част от Европа времето ще бъде предимно слънчево. Повече облаци се очакват в западните части на континента, където ще има и валежи от дъжд. Дъжд ще вали също така и в района на Италия. При нас на Балканите ще се задържи предимно слънчево. В следващите няколко дни в страната ни очаква стабилизиране на времето. Утре ще е най-хладно за цялата седмица. От четвъртък обаче започва повишение на дневните стойности. Възможни са слаби превалявания от дъжд, но те ще са главно в западните райони от страната ни, докато на изток остава без валежи. Толкова за сега от мен. Желая ви хубав ден!